Здравейте хора! В едно ново видео, където ще играем на Sky Cube или на летящо купче, както е на български. Нека да започваме. Първо ще взема малко дърво. Този мап го намерих някъде. Така, чупим малко дърво. Дървониче. Стига толкова. Тук що видях, че там има пирамида. Добре, отивам в тази пирамида. Паднах. Нищо. Айрон! Златна ябълка. Целта на това видео е да победим лидера. Добре, три такова. Бони. Стрели. Добре. Гънпаудъра не ми трябва. С това ще направя лук. А това е самото злато. Добре, всичко обрах. Тук добре, че си нося това. Добре. Какво си направя? Не знам. Така. Си направя ранкирка. Добре, щит може да се направя. Така, качваме се нагоре. Така, доста дърво има тук. Дини, добре дини. Къбъвство. Ще си взема малко. Пак сме тук. Правим си брадва. И за толкова малко време вече имаме Iron Pickaxe. Чупим си дърво. Добре. Какво правя? Добре. Какво ще да правя? Да, щит. Как се правиш? Добре. Имаме щит. Отиваме да експортнем. Добре, пръчки, ябълки. Това нещо, каквото ли да е. Добре, и фърнес. Горе да оставате. Видях, че имаме фленчър. Тук ли? Да. Давай. Аре. Добре. Значи имаме фленчър. Имаме такъв, как се викаш, като писател нещо. И безработен. И къде имаше още един вилиджър. И ей такъв колач. 4 емералда за обувки. Това е гад търговията. И аз сега да си направя пръчки. Къде ми е фленчърчето? Толкова са. Така, мисля да експлорнем. Така, най-сетне. Така.
Добре, май ще ми стигне. Чакай така. Добре, имам 4 емералда. Сега пак ще взема това. Пак бутуши. Брат. Това се остана на професия за винаги. Имаме малък вилиджър. Чакай да го трапна. Ще да ставим горе. Охрана му тук. Да, той като светкайте, то уби... спях. Стой тук. Добре, мисля да експлорирам. Там камъка имаш нещо. Какъв е то мръсен инвентар? Добре, това няма да ми трябва. Това също. Това ще ми трябва за лък. Добре. Той, който беше, продаваше 15 кола за емералд. Който е доста добре. Hello? Добре. Оп. Още айде. Тук. Добре, имам дърво. Добре. Ох! Чакай! Ох, колко лесно защита. Добре, имаме по него да не гъти. Стринг. Айрон. Книги. Добре. Стринг. Добре, продължавам. Тук няма нищо. Скелет. Бой! Аз така паяка ми помага. Така гръмни се сам бе. Господин няма да... Диамант! В 9-та минута. Помощ! Яш бъде. Яш. Това не ми харесваше. Врях. Сериозно. Стигнал се прибяга вилиджера.
Тя моркове за какво са ми не знам. Sugarcane. Маше е време да трейдваме с вилиджери. Добре. Ленчърчета ми, какво правиш? Нищо. Добре. Имаме диамант. Не мога да повярвам. О, аз имам лук от скелета. О, доста стрелички. Аз по стрелички. Супер! Той е жив, здрав. Ще имаме от... да... Така ли справиш лук как? Не. Така. Трябва да се нареда инвентара със сигурност. Така. Имам 4 айрон. То печагата, като му щупа това, не става. Няма го направя. Абе, то това бебе не порасна ли бе? Добре, ще го оставя. Мал. Няма се разбирам такава. Къде това? Добре. Те вилиджери защо са такива? Така хора, ще трябва да ги убием. По-скоро ще направя вилиджери ферма, след това ще щупа, ще направя много вилиджери и така. Така хора, тук сме след мъчителното мъчение. Така, фленчера се продават пръчки. Нормално. Така. Това печагата какво дава? Шей. Какво това? Отблъскване едно дава. Това май на меч. Аз мечове не ползвам. Айде бе, момчета. Хело? Плътност. Мамо. Какво стана с... Ана! Бебето порасна. Бебето е пораснало. Имаме фленчър. Такъв. Такъв. И бебето е порасло. А бебето... Фленчър. Ти няма да спочериш, брат. Така. Отиваме пак да експлор. Така. За кого? Това не ми харесва. Сега.
Лами. Защо лами? Там има, нали? Вече има. Ако има безкрайен как да се влиза, като вземете печка, то вече става дърво, въглище, може да печете с него. И затова взимам този кол сега, за да трейдна с един вилиджър. Недър. Това недър, ли? Съм готов за това. Чакай да си имам готов в мене. Малям крафтинг. Кварц. Това не ми трябва. За малко да си подпаля краката. И вече си подпалих. Брат, какво става? Контролите ми не работи. Чакай. Ако има камък тук. Тук има нещо. Защо е така? Добре. Се едно е наобратно. Вода! Аха. Като щупих леда. Аха. Не. Това е много странно. Не, аз трябва да хода към Недъра. Значи там има такова. Тук какво има? Тук идва това. Каквото ли да е. Така. А това е Недър. Ох, пак ли е наобратно, бе? Това е Void. Добре. Защо? Ох, краката ми. Дай го тук, дай го тук. Това на какво е спаунър? На такива ударски елементи. Добре. Окей. Кротко е пчела. Трябва да изпрат на тея това. Защото топли изред. Абе, те защо не се спълват? Другите. Выдръжки имат. Долу. Що уидър скелетите не се спалват? Так. Нищо. Хей, лада, Сигма.
Откъде ще взема солно само? Но имаме 4 диаманта. Това знаете ли какво означава? Че имаме Diamond Pickaxe. Така няма да ми се тая. Така. То... Още няма Iron брат. Браво, бе. Трябва да се направи Iron брат. Така, имаме диамантен кирка за първи епизод. Няма да питам. Трябва да си изпеча айрона. Само тук да се държа. Има едно колко ще стигне. Време да трябва на Google. То се обижда с мене. Толкова да му направим. Как се правиш това? Къде ми е крафтинг тейбъл? Като пиша печко. Тук сме. Търсих ме намерих. Има такова. Ма има една за бърза хранене. Такова да ви пече по-бързо. Имам легло, торчове, такова. Такава. И друга няма. Ако обеля дървета май тя беше с обелени. То ти трябваше такова и печка. Ето. Къде? Къде беше това? Ето. Точно така. И тази печка я правя, за да... Където е другия вилиджър? Безработния вилиджър. Не ти, ето. Работи, бе. Така. Не се струва. Тук явно има някакво дърво и само това ли? Има ли някакво съкровище? Отивам да експлорвам. По-скоро ще трейдвам с вилиджерите. Май 15 дървета са предостатъчни. Така да видим колко пръчки са. Ето как се правили такова. Така и 61 стак и 61 пръчки. Господи
стартираме, не ме работите. Така. Браво на момчето. Така. Къде е това? Хора? Знаете ли къде е това? С книгите? Не, да не си махна. Как така ще махнеш професията, кажи ми? Слагам това и някой няма ли да я вземе? Така, его. Сила 1. Това за какво е? Не знам. Букшелф, най-мразното ми. Аре, дай мендинг, бе! Мендинг. Плиз. Смърт за колко е мералда? 64. Ма друг път. Ама това се е 5 път. Да го чуем половец едно. И това. Става. Какво това? Това е за каска. Аз каска нямам. Следващ. Така. Защита от огън 3. Добре, бе. Ето ми ги нещата. Правим си брадвичката. Ми каза, че пак така се бъдем. Добре, първо май ще трябва да трапнем. Кажи ми защо продаш тези тъпи мапуши. Чао. Здраво. Чувам тук е камъка. Какво е там до Desert Temple? Това е безсмисленото. Добре, я ще отида при него. Ох. Не, това с пилидерите. Нали? Да, брат, то тук ще има целият китайски народ от такова. Аз отивам на горнята, там е хубаво. Библиотечката. Пак и чао. Библиотека ли сме? Супер! Само това ли има тук? Аре, няма ли някой чезър?
книги. И... Не? Не. Пардон. Вот. Сейчас. Там нагору. Добре, цял стак книжки вече ми такова стигат. Колко мразя чупането на стъкло. Така, ако... Къде са пилиджерите? Mas трябва да хода надолу, бе. Не! Чакай! Але! Крипър, супер! Станахме само аз приятелче. Ще го издадеш хита. Пак ще го издадеш. Кеш си. Аха, Войт, да, бе. И умирам. Забъл. Така, че за първи епизод доста добре. Сигурно втори епизод само че се чантваме нещата или ще се изтребваме само с вилиджерите. Мисля това да е от клипа. От мен чао!